класната ни се казва Гинка Монева, преподава в финансово-стопанска гимназия Васил Левски. И тази година искат да я пенсионират по-рано, въпреки че на нас ни е последна година, ние сме абитуриенти и ни предстои матура, както знаете, а тя ни преподава български език и литература. В крайна сметка последната година е най-важната и подготовката не е нещо, което може да се повери на нов учител в последния момент. И затова не смятам и за редно да пускаме госпожата ни без бой, както се казва. Какво ще включва този бой? Какво сте решили да правите? Ами, още работим по идеи, но наистина ни се иска по някакъв начин да изразим мнението си, може би по някакъв начин да блокираме часовете, дори да е за наша сметка. Резултатите са наши наистина, но искаме си класната. Какво сте направили до сега? Разбрах, че вече сте предприели някакви стъпки. Да, тръгнахме първо по мирен начин. Искахме да направим среща с господин Ангел Христов. Направихме я с господин областния управител, с заместник управителите. Искахме да изясним нещата още там, без да вдигаме много шум. Били сте, доколкото знам, и при Жоро Тошков, който пък управлява регионалното управление на образованието в Добрич. Да, той присъства на срещата. На срещата бяхме ученици, родители, бяхме се събрали наистина доста представителна група, за да можем да защитим класната ни. Много от учениците ни присъстваха, понеже работят сега, но смятам, че достатъчно много неща се казаха. И какво, в крайна сметка, какво ви обещаха всички тези представители на институциите в Добрич? Те ни обещаха да потърсят решение на проблема. Казаха, че ще ни помогнат, каквото и да стане, защото подкрепят идеята младите хора да се борят за това, което смятат за редно. А всъщност, доколкото разбрах, проблема на госпожа Монева е, че има кандидат за нейното място, който е млад човек и който ако не започне работа, ще да отиде в чужбина, така ли? Да, това е начинът, по който нещата бяха представени от господин Христов. Той е казал на господин заместник областния управител, господин Красимир Николов, че нещата ги е предвидил така, за да може да спаси един млад човек от заминаване от България, но в крайна сметка се оказа, че този човек не само, че има работно място сега, но и няма намерение да заминава. В крайна сметка, нашата класна преподава на 3 от 4 паралелки от зрелостниците. И не смятаме за редно тя да ни оставя точно в този важен момент. Няма значение дали ще кандидатстваме с литература и български или с нещо друго. Матурата е важна и оценката и влиза в дипломата ни.